Казахме в анонса на предаването, че една от целите, които следваме чрез нашите издания и взаимоотношенията с съседните балкански държави на фона на стопанските сектори и предвид географското положение на югозападна България, разположена на 3 граници – сръбска, македонска и гръцка. В каква посока се развива бизнес сътрудничеството ни в отделните сектори с Северна Македония и изобщо икономическата политика на Балканите. Заедно сме с нашия приятел, журналист от българското електронно издание Трибуна МК в Скопие, Владимир Перев. Здравейте, господин Перев. Здравейте, Радио. Благодаря, здравейте, Бойка. В следващите 7-8 минути така трябва да акцентираме върху два основни сюжета. Може би едното това, което излезе като предложение от Фондация Македония, поиска от правителството поставяне на икономически санкции срещу държавното управление на Северна Македония след присъдата на Любчо Георгиевски. И на практика какво се случва пък с общите ни проекти, които разработваме, и те не са малко. Правителството българското отпуска чрез европейски програми доста средства за работа на пограничните ни общини, близки, съседни, приятелски. Не знам на тия много въпроси откъде да почнам, но да почнем от най-общите неща. Да. Че в Македония въобще не е ясно какво става с сътрудничеството икономическо и финансово между Македония и България в трафика, железопътни линии, автопатища и така. Тук се говори само за някакви подземни, неясни, темни връзки, които ги имат македонските бизнесмени с български паспорти, с българската държава и с българските компании. Това е вече общо позната работа, дека повечето от членовете на парламента на всичките правителства, от всичките партии до сега имат свои фирми и компании в Благоевград, в Петрич, Кюстендил, и че те работят под прикритието на български граждани. Това е едният аспект. Вторият е, че истите тия хора от говорницата на парламента говорят срещу България, даже отиват в европейските институции и там говорят срещу България, говорят за някаква фалшива, би казал аз, еднаквост на гражданите, не внимават на правата на българите в Македония, па и на другите на националности, но сега говорим за българите. Така че слагането на ембарго и по-голема контрола върху онези, които в Македония са македонци, в България са българи, ако отиват в Европа, говорят за европейски ценности, трябва да се сложи един контрол и да се види кой къде припада в този свет. Как може да се случи на фона на изключително нарушения диалог от двете страни на границата, чисто в висш държавнически тон, и добрите отношения, които имат пък отделни бизнес среди между София и Скопие? Како казах, добрите бизнес отношения са нещо, което официално никъде не се оповества. Никой за това не говори. Това е нещо, от което всички избегават да говорят, защото даже и за икономически връзки ще бъдат обвинети за някакви приятелски отношения към България. Говорим за македонските бизнесмени, което е абсолютно точно, защото ако нямаш приятелски връзки и ти не можеш нити на някакъв друг начин, даже ни чрез финансите, да просперираш с бизнеса в една страна, която е земя на държава на Европейския съюз и където много тежко граждани, които не са европейци от Македония, които нямат европейски паспорти, тежко могат да просперират. Но те просперират с българските си паспорти, компании за транспорт, най-вече компании за трафик, автомобилен, камионски и така, даже и в индустрия, в трафика на газ и енергетика, електрика, ток и всичко, функционират хора с двойно гражданство, които сметат, че основната им задача е да говорят срещу България. Това е като израз на нивния патриотизъм. Това е оправдание за това, че се предали отечеството, в кавички да кажем, македонско, и че станали български граждани.
Сега, ако насочим погледа на Запад, преди 10 дни от Татък океана, Северна Македония официално обяви намерението си да премахне всички вносни мита върху стоки от Съединените щати. Стъпката има за цел да насърчи реципрочен отговор и да доведе до засилване на търговските отношения между двете държави. Вие наблюдавате изобщо ситуацията в Съединените щати, но Тръмп и неговата политика. Какво можем да кажем в тази посока, господин Перев? Това някакъв вид слагачество ли от страна на македонските власти или? Сега, как да кажем, да бидеме наясно, сега в момента не разполагам с точни бройки. Но, по принцип... Обаче обмената между Македония и Съединените щати е направо смешна. Да. Така е. Това са някакви суми, за които не бива да се говори. Това някакъв американски бизнесмен ги носи тия пари в джуба, за да се почерпи капе некъде. Значи, това е първо. Второ, Македония прави всичко, кое може. Да застане на антиевропейския път на македонското общество, да попречи влизането на Македония в Европейския съюз. Това го прави владата на Християн Мицкоски комплет по целата, където Трамп е човекът, който има резерви към Европа и се говори, че на някакъв начин е антиевропейски ориентиран и те заедно с нивния приятел Орбан, заедно с сръбския Вучич, където толкова много иска да припада македонското ръководство и да личи по своят автократизъм на Вучич, искат да се приближат и към Путин, и към Трамп. Mm-hmm. Това е една политика, която води цялото общество в безизходица. Политическа безизходица, финансова безизходица, но и морална безизходица. Те сега имат 1 милиард кредит евро от Унгария, което се де-факто по-голямата част е китайски пари. И втората част е 6 милиарди фунти от Британия, за който допълнително ще видим какво ще трябва да върнем и как ще трябва да възвърнем любезността и услугата на британците. Да. И съвсем на финала пътувате към Скопие. Откъде? Не, пътувам от Скопие към Гевгели. От Скопие към Гевгелия по някакво специално събитие или ваш журналистически процес? Да се срещнем с приятели и да малко поговорим за заборавените герои, които се подали в борбата срещу сръбската агресия в Македония във времето между двете световни войни. Много ви благодаря, че отделихте време и за слушателите на Радио Благоевград. Прекъснахте пътуването, но поздрави на нашите приятели от Гевгелия и на вас и колегите от Трибуна МК. Журналистът от Скопие Владимир Перев, наш събеседник в Идеи, интерес и бизнес. И така приключваме днешното издание заедно с звукорежисьора Емилия Маринова, музикален редактор на ЕС Петя Христова. Аз съм Бойка Браткова. Успешен ден!